няколко думи да кажете за ЦСКА и как видяхте днес отбора, атмосферата? Ми, атмосферата, виждате, хората има ентусиазъм. Второто по време определено беше доста по-интересно от първото. И една нормална контрола, да могат и треньорите да си видят футболисти. Той направи жест към публиката, пускайки свободен вход за днешната контрола. Как ще бъде за следващите проверки на червените на армията? По същия начин ще процедирате или? Ми да, единствено, може би последната в представянето ще има със ход. Ще бъде, за сега ще бъдат със свободен достъп. Доста теми се коментираха през изминалата седмица. Тази глоба, която бе наложена за финансовия фейерплей, появиха се така коментари, че може да доведе и до фалит на клуба. Застрашен ли е по някакъв начин ЦСКА? Фалит на клуба, да. Да, дори през това. Но това няма нищо общо с фалита на клуба. Една такава глоба. Но е неприятно. И тъй като дисциплинарната комисия към УЕФА може да наложи сурова санкция за клуба. 30 юни беше срока да бъде изплатена. Всъщност, какво следва тук нататък? Сега се гледа от една от комисиите, които са им финансовите на УЕФА. Ще предполагам, че до месец ще излезе с решение. Надявам се до тогава да ние да платиме, за да може да бъде в наша полза. Има ли кой да плати? Е, това е вече труден въпрос. Надявам се, който трябва да плати. Нататък, какво се случва с акциите на ЦСКА? Прехвърлени ли са те вече или няма нов собственик? Това вече ще трябва да към акционерите трябва да се обърнете и да питате тях. За сега няма някакво съществено движение на акциите. Благодаря ви. Моля. Има ли поне преговори между Гриша Ганчев и собственик? Естествено.